Здравейте, четящи приятели! В днешното видео ще си говорим за книгата на Кристиан Малинов "Въздигане". Тя е трета от неговата поредица, наречена "Недосегаем". Издава издателство Либраскорп. Искам да благодаря на автора за изпратеното копие, както и посланието, което се крие ето тук вътре. Ще поговоря малко за първите две книги. Няма да изпадам в кой знае колко подробности, но все пак, ако не сте чели поредицата и не искате да знаете повече за първите две книги, може да изключите звука и да се върнете след малко, когато поставя книгите ето тук и започнем да си говорим за "Въздигане". Както казах, поредицата се казва "Недосегаем". Такова е и заглавието на дебютната книга. Тук ние се запознахме за първи път с Крис Колт, главния герой. Проследихме как той губи последния член на неговото семейство, как разкри, че притежава свръхестествена дарба, каква е тя, няма да я издавам, както и това, че той беше вербуван, за да се обучава в Академията за свръхестествени същества, която трябваше да се обучава 3 години и накрая на третата година да се трансформира в вампир, но уви, всичко пое по един съвсем различен път. Много неща се случиха и те доведоха до втора книга "Прераждане", в която проследихме неговата трансформация в вампир и как той се опита да се адаптира в вече този нов живот и нов свят, в който се намира. Казвам нов свят по простата причина, че когато се трансформира, нещата изцяло се промениха. Освен самата трансформация, тук се случиха и много други събития. Запознахме се с нови персонажи, нови видове. Финалната сцена, бих казала, лично мен много ме изненада и нямах търпение да прочета какво ще се случи по-нататък. И така, стигнахме до "Въздигане", трета книга. Сега тук ще се опитам да съм максимално обрана в думите си, защото смятам, че ще е хубаво да прочетете книгата без да знаете почти нищо. Аз дори не бях прочела анотацията и много се радвам, защото четейки в мен изригнаха всякакъв тип емоции: шок, изненада, удивление, общо взето всякакви емоции, както вече казах. Това, което мога да кажа, за да предизвикам вашият интерес обаче, е, че тук се сблъскваме с пътуване във времето, масови убийства, и то неразгадани, и древно зло, което е на път да бъде освободено и което ще доведе до унищожението, може би, на някои от видовете. Няма да давам повече. Но това, което мога да кажа, поне лично за мен, това, което аз наблюдавам, е една градация в израстване в стилът на писане на автора, както и в начина, по който се представят самите събития. Тук, например, сюжетните линии са няколко на брой и са много умело преплетени една в друга, до толкова, че аз бях наистина заинтересована от всяка една от тях. Някои кратки глави биват разказани от различни персонажи, което допълнително винаги за мен е плюс. И финалните сцени са силно въздействащи и оставят читателя с едно желание за още и още. Определено света се разшири изключително много и от тук нататък просто нямам идея по какъв начин ще се завихри цялата история, но определено съм фен на поредицата и нямам търпение за следващата книга. Може да очаквате още изненади, както и писмено ревю, в което ще прочетете още малко от моите разсъждения. Обещавам, без спойлери, макар че тук там може нещо друго интересно да се прокрадне, какво може да очаквате от сюжета. И това е за сега. Ще се видим в следващото видео. Чао!